Отново жълт картон за вътрешния министър. Премиерът поиска доклади от МВР. Кои футболни фенове и кои полицаи са нарушили закона при сблъсъците миналия четвъртък? И в зависимост от това какво пише в тях, ще дефинирам отношението си и към министерството, и към министър. Протест под прозорците на властта. Какво поискаха фермерите и как им отговори държавата? Камерите на тол системата започват да засичат скорост. Как ще работи системата? Очаква се временното примирие в Газа и размяната на заложници да започне в 7 часа утре сутринта. Все повече болни и деца в Китай. СЗО поиска информация от страната. Има ли нов вирус? И кой е човекът скочил край Еверест с малък парашут? Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте, в четвъртък. Ето как започваме. Автобуса 16 деца от детско-юношеската футболна школа на Литекс е катастрофирал този следобед край Дряновското село Гостилица. Има ли пострадали, знае ли се причината за инцидента? Включваме сега Мартин Георгиев, който е там на място. Здравей, Мартине. Здравей! Две деца са пострадали леко. И това по данни на МВР. Оскъдна информацията. Инцидент е само около 16 часа, около село Гостилица. На този второстепенен път от републиканската пътна мрежа, при неясни за сега обстоятелства, уточнява се само едно. Шофьорът е бил на 73 години и вероятно смъртта му е настъпила малко по-рано, така че става въпрос за нещастен инцидент с водача на автобуса. За двете деца не се съобщава да са сериозни пострадали, леки травми имат те, превозени са с друг автобус и са откарани вече към Ловеч. Деца от детско-юношеската школа на Литекс. Това, което знаем, че в този час автобусът се прибира от правоохранителните органи, не се съобщава пътят да е затворен, така че за щастие един неприятен инцидент, но разминал се с много малки щети и за щастие без пострадали деца. Да, така е. Мартин Георгиев, благодарим ти. И докато сме на тема пътни инциденти и полицейска гонка на джип с мигранти, случката е от този следобед в Старозагорско. Джипът се е движил по подбалканския път, като шофьорът не се подчинил на стоп-палка на патрулен екип на полицията. Започнало преследване, джипът навлязал по околовръстния път на Казанлък в града, като преди това се блъснал в мантинела заради високата скорост при преследването. Самия град полицията успяла да прегради пътя му, като е арестуван шофьорът, български гражданин и четирима превозвани мигранти. При гонката няма пострадали униформени или хора, или граждани, мигрантите и шофьорът са отведени за разпит. И още от днешния ден протест под прозорците на властта и искане на министерски оставки. Земеделци и животновъди блокираха центъра на столицата с настояване за оставката на министъра на земеделието Кирил Вътев. Ябълката на раздора. Размерът на обещаните им компенсации заради войната в Украина. Протестното шествие започна от Министерството на земеделието и завърши пред Министерския съвет. Сега за исканията и за това бяха ли чути от властта, нашият колега Иван Кънчев проследи недоволството. Слушаме те, Иване. Добър вечер. Компенсациите вече са увеличени, отговориха от властта, а повече пипане по тях е невъзможно, тъй като са свързани с европейски регламенти. Колкото до оставката до министър Вътев, той няма да подаде такава. Иначе проблемът според част от земеделците е, че парите са в равен размер, независимо от големината на стопанството. Освен това, протестиращите искат да се изравнят ставките с помощи за глава добитък към размерите, каквито са били от миналата година, и още едно искане, близо 420 милиона да бъдат вписани в разчетите на бюджета за до година. Компенсирането на земеделците след войната в Украина откри фронт за война между производителите и Министерството на земеделието. Първото противопоставяне дойде още с нощи в парламентарната комисия. Нали, вие че сте тигър, до вас има хиена, обаче Ние какво да направим? Ние сме гладни кучета. Моля ви се! Аз ще извикам охраната, ако
продължаваме в този тон. Въпреки заявката на министър Кирил Вътев, че няма да бъде в сградата, протестиращи от 5 браншови организации се събраха пред министерството, за да поискат оставката му. Но там напрежението ескалира. Вие ги нарекахте паразити, не ги е персонал. Госпожа Степанчева. Протестиращите се обявиха против несправедливото разпределение на помощите според тях. Таванът за всеки от производителите е 280 000 евро, който е еднакъв и за малките, и за големите фермери. Но малките производители получават субсидии всяка година, докато изчерпят определената сума, а по-големите стопанства са получили парите наведнъж само миналата година. Те изпадат в неконкурентна среда. Ние не се делим на малки и на големи. За това настояват тавана от 280 000 евро да отпадне, а помощта да се изплаща на глава добитък или на хектар. Да има за всички пропорционално е желанието и на зеленчукопроизводителите. Това изкривява пазара, както в зеленчукопроизводството, както в плодовете и в зеленчуците, така и в животновътството. Позицията на министърът на земеделието. Проблема е, че 5 човека си обслужват личните интереси, искат да получат над разрешените суми, но са поставяти неискания, които са абсурдни и са невъзможни. И атакува. Основните представители на тая петорка, които така усилено обикалят по студията, няма министър, с който да не са се карали и който да не са го квалифицирали по толкова, колкото им носи културата. А протестът се пренесе пред Министерския съвет с надеждата отговорите да дойдат от премиера. Вместо той в триъгълника на властта дойдоха двама депутати от Продължаваме промяната Демократична България. Дори да е невъзможно, нещата накрая трябва да се решат на масата на преговорите. Истината е, че ние трябва да съберем малко повече сили пред Брюксел, за да отстояваме интересите на цялата държава. За новините на Нова, Иван Кънчев. И още по темата за напрежението в изпълнителната власт след протестите срещу футболния ни съюз. Николай Денков поиска от министъра на вътрешните работи да изготви 2 доклада. От тях ще зависи бъдещото му отношение към Калин Стоянов. Премиерът поиска и да се провери, отправили ли са полицаи заплахи към министър от кабинет. Повече за това, Михайла Карабельова. Добър вечер и днес темата МВР и протести срещу Българският футболен съюз влязоха в дневния ред на властта. В началото на редовното заседание на кабинетът премиерът Николай Денков нареди на вътрешният министър Калин Стоянов да бъдат изготвени 2 доклада. Единият да обясни какви са били действията на протестиращите, а другият как е реагирала полицията. Премиерът Денков беше категоричен, на базата на тези 2 доклада ще прецени дали ще поиска оставката на Калин Стоянов. И отсече, че ако се установи, че дадени полицаи са превишили своите правомощия, то те да бъдат уволнени. Седмица по-късно протестът, който сблъска футболните фенове и полицията, отново изостри тона в изпълнителната власт. Заседанието на кабинета започна с нареждане от премиера към силовия министър. Имаше провокатори. Тези провокатори трябва да бъдат издирени, разследвани и където е необходимо осъдени. От министъра очаквам доклад, в който да са описани всички подадени сигнали. Кое от лицата, което ги е предизвикало от протестиращите, има определена вина, как е установена тя и какво наказание се очаква да получи. В зависимост от това какво пише в тях, какви мерки са взети, как са наказани виновниците, ще дефинирам отношението си и към министерството, и към министъра. И беше категоричен. Ако има нарушения, то следва да има наказания. Искам яснота, кои са полицаите, които са участвали, как са разследвани, какъв е резултатът от това разследване и тези, които са превишили правомощията си значително, трябва да бъдат уволнени от службите, тъй като нямат място в Министерството на вътрешните работи. Николай Денков обяви, че силовото министерство трябва да има стратегия за работа с журналисти по време на протести. Че министерството отново е тръгнало в грешна посока. Не можем да очакваме от журналистите да ходят с каски на протестите. Нужна е и стратегия за защита на журналистите на терен. Министър-председателят поиска и проверка на сигнал за заплахи от страна на полицаи към министър от кабинета. Получих информация и за сигнал от организацията БОЕЦ към прокуратурата за действия на конкретни полицаи, които демонстрират симпатии към чужди паравоенни организации и отправят заплахи
към конкретен министър в този кабинет. Няма как служител на реда да отправя заплахи към действащ министър. Кой е този министър, обаче, не стана ясно. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Камерите на тол системата вече могат да засичат и скоростта на шофьорите. За целта е разработен специален софтуер. 295 камери ще следят за нарушения, а до 4 месеца в сила влизат и глобите за шофьори, засечени да карат с превишена скорост. Как ще работи системата? Включваме нашия колега Георги Карамфилов. Георги, разкажи ни. Здравейте, колеги! Камерите на БГ тол ще работят 24 часа през денонощието. Освен тези 295 статични камери, които споменахте, ще има и още 50 мобилни точки, които също ще контролират за скоростта по пътищата. Тези, които извършват нарушения, ще получават своите фишове, както и досега, но към тях ще получат и две снимки. Първата снимка ще бъде от камерата, която е регистрирала автомобила в началото на пътната отсечка, по която се била контролирала, а втората снимка ще бъде от втората камера. Защото самата отсечка и времето, през което е минато по нея, всъщност определят дали има нарушение и дали всъщност скоростта е била превишена. А как точно ще се случва това и кога, лека видим в следващия материал. Всеки път, когато излезете с колата си на пътя, близо 300 камери на системата BG Toll започват да следят движението на вашия автомобил. Освен за винетките, обаче скоро тол системата ще може да следи и за превишена скорост. Тя е в момента системата интегрирана с системата на МВР, НАП и Митници, и това нещо става онлайн постоянно. Камерите ще следят за средната скорост на автомобила. Средната скорост е определена между две точки, разстоянието между две контролни точки, която е в различните сегменти на различно разстояние. Тоест ти, за да си направил средна скорост от 140, със сигурност си карал в доста дълъг период от време, може би с 200 км в час. В случая дори да знаеш къде е камерата, няма как да я избегнеш, защото тя ще ти измери цялата отсечка. По данни на BG Toll, по време на тестовете на камерите за 3 часа на отсечката Чепинци-Волуяк на северната скоростна тангента, от 200 минаващи нарушенията са 43. А тук се вижда разстоянието, което е изминато от автомобила, за времето, което е изминало, горе-долу при изчисление средна скорост е 142 км. При ограничение 120. Което е нарушение? Да, което е нарушение. За разстояние 13 км. Някои граждани смятат, че идеята ще доведе до спад в катастрофите. Други пък, че целта е да се глобяват по-често гражданите. Мисля, че това е поредния контрол, който по-скоро ще има финансови постижения, отколкото намаляване на инциденти по пътя. Няма да има бум на глави. Само да се оповести предварително със сигурност. И най-вече варианта с рушвета отпада тотално. Кога ще заработи системата не е ясно, тъй като все още в закона за движение по пътищата няма такова нещо като средна скорост. В момента сме дали описание за промяна на закон движение по пътищата, за да се вкара понятието средна скорост, както и начин, по който ще бъдат измервани средна скорост, за да бъдат правоприлагани гражданите. В рамките на следващите 4 месеца ще приключи процеса по стандартизация на камерите. След това активна роля ще вземат и МВР. За новините на Нова, Георги Карамфилов. Тази тема ще продължим и в интервюто след малко, но сега. Много са неизвестните около работата на първия съдия, който ще разследва главния прокурор. При това само дни преди Даниела Талева да заработи като специален прокурор. Оказва се, тя все още няма кабинет, не знае как ще бъдат назначавани служителите на МВР, с които заедно ще разследват Борислав Сарафов. Стоян Нешев следи темата, включваме го сега. Здравей, Стояне. Добър вечер. По закон до 10 декември съдия Даниела Талева трябва да встъпи като прокурор, който да разследва главния прокурор. Това, което обаче стана ясно днес във Висшия съдебен съвет, е, че за съдия Талева няма осигурени нормални условия за работа. Да, тя няма кабинет, няма свои служители, независимо от тези в прокуратурата, и не се знае редът, по който ще бъдат избирани полицаите, с които трябва да разследват главния прокурор и неговите заместници. След изслушването, Висшия съдебен съвет не взе конкретно решение.
Повече от месец след като беше назначена, Висшият съдебен съвет най-после изслуша съдия Даниела Талева. От какво има нужда, за да започне работа като специален прокурор, който да разследва главния прокурор и неговите заместници? Очаквам поне кабинет да има осигурен, в който да мога да седна, да работя, компютър. Талева поиска кабинет, който да е далече от този на Борислав Сарафов, за да не се засичат. За сега сигналите срещу него са 6. Би било най-добре както за адхок прокурора, така и за потенциалния изпълняващ функции главен прокурор, който ще бъде обект на разследване, да нямаме близки допирни точки ежедневно. А това е в интерес и на обществото. И още, за да бъде независима от прокуратурата, Талева настоя отделна система, така че да не се вижда от всички в държавното обвинение как върви разследването. Това е в полето на Висшия съдебен съвет, смята и заместник-председателят на Върховния съд Лада Паунова. Законови промени няма потребност към момент. Въпросът е ВСС да се произнесе по... Има такава възможност и очаквам, че наистина ще го сторят. След изслушването, Висшият съдебен съвет не взе конкретно решение и тепърва ще мисли какво трябва да се направи. А пред нова, правосъдният министър описа конституционната реформа в прокуратурата така. Нов Гешев никога повече и нов Филчев да няма в нашата правосъдна система. За Сарафов нищо не казвате? Сарафов се държи прилично в момента. Посочи и как промените ще засегнат съда. В съдилищата да има съдии, които са избрани там не заради благоволението на председателите на съдилищата, а въз основа на конкурс. Съдии с безспорни професионални качества, не близки до едни или други ядра. За новините на Нова, Стоян Нешев. Депутатите започнаха разглеждането на данъчните закони за до година. Чрез тях реално се осигуряват приходите в хазната. Без тези текстове се излага на риск целия бюджет за 2024, а те вече бяха бламирани от водещата комисия по бюджет и финанси. Кои са спорните моменти? Нели Тодорова е с нас. Здравей! Здравейте! Ако пакетът от данъчни закони бъде отхвърлен на първо четене и в пленарната зала, както стана на комисиите, то не могат да бъдат предлагани отново следващите 3 месеца. Така е според правилника на Народното събрание. Ако това се случи, бюджетът за до година няма да може и да се приеме. Народните представители одобриха закона за акцизите за до година, но там нямаше спорни текстове. Препани камъните са в данъчно-осигурителния процесуален кодекс. Там са заложени текстовете за бонус-донус, намаляването на плащанията в брой от 10 на 5 хиляди лева, както и задължението на ресторантите от по-висок клас да плащат заплати само по банков път. Днес народните избранници само спориха по предложенията. Гласуването се очаква да е утре. Въпреки настояването на опозицията в залата да присъства финансовия министър, защото той стои зад предложенията, дискусията премина без Асен Василев. Идеята за намаляване на сумите за плащания в брой срещна критики не само на опозиционерите. Грозно всъщност се лъжи основно от финансовия министър, че това се прави с цел унищожаване на сивата икономика. В Австрия, Германия, Естония, Исландия, Ирландия и Холандия няма лимит на плащанията в брой. Така че Асен Василев е некадърен, трябва да подаде оставката. Явно 3 милиарда и половина печалба за банковия сектор, основно през лихви и такси, се струва малко на управляващата сглобка. Затова дайте да дадем още. Тезата ви, че това е лобистко предложение спрямо банките, е неоснователно. И защо да не приеме този закон заради селото на Цончо Ганев, където няма пост терминал? Че ГЕРБ са против тази мярка се знае от дни, но днес и от Демократична България направиха различно предложение, тъй като така или иначе реално с 10 000, към днешна дата купуваме половината от това, което сме можели да купим преди 10 години, когато мярката беше въведена. Прага за кешови плащания заради инфлацията на практика е намален. Дали има нужда ние допълнително да го намаляваме? Да минем към един по-умерен вариант. Да бъде намален от 10 на 8 хиляди, примерно. Прилича повече на някакъв пазарлък. Нашата парламентарна
парламентарна група не подкрепи и в ресорните комисии нито един от предложените проекти за промени в данъчните закони. Тежки критики имаше и по отношение на мярката бонус-донос. В ДАНС миналата година има 377 000 сигнала. В Министерство на финансите също имаме нещо от порядъка на 5000 сигнала. Всъщност ние се докладваме твърде много и няма кой да обърне внимание на всичките тези доноси. 100 000 лева, колеги, е прага, е това е дължимия данък. Той е дължим данък върху печалба от 1 милион лева. Не отнасяме тези мерки към малкия бизнес. По-големите компании трябва да си плащат данъци. И там трябва да бъдат насочени самите усилия на администрацията, не да гонят цветарките. Предстои да видим дали текстовете ще бъдат приети на първо четене утре и какви промени ще претърпят до второто четене. Депутатите създадоха време на комисия за защита правата на психично болните хора в рамките на 6 месеца. Тя има задача да изготви законодателни промени, които да гарантират правата на пациентите. В комисията ще участват по двама народни представители от всяка парламентарна група, а за председател беше избрана Деница Сачева от ГЕРБ СДС. Дебатът по сериозната тема обаче беше опорочен от Възраждане и независимия депутат Радостин Василев. Уважаеми господин Василев, да предложите народния представител Искрен Митев да бъде член на тази комисия. Като говорител на сглобката не е доказал, че той има всички качества и има съответни опит. Изненадан съм от идеята на господин Петров, но тя между другото е иновативна, защото за първи път пациенти заедно с лекуващи ще бъдат част от една и съща комисия, най-вероятно, но ние трябва наистина много сериозно да се обърнем към това нещо и да помогнем на Искрен Митев, а не да го номинираме. Никой не бие по слабите. Благодаря ви, че ме атакувате. Това само показва сила. Колеги, въобще не подобава вашето поведение тук, по този начин, от тази трибуна, точно по тази точка. Мирослав Иванов. Yeah. Той да излиза тук и да говори за морал. Рогоносеца беше заместник председател на парламента, защото по парапетите е била неговата... Господин Василев. Що ми спирате микрофон? Искам да ви покажа какво съобщение получих от Лена Бориславова току-що. Тъкмо да си помисля, че не можеш да паднеш по-ниско и хоп, намираш нови дана. Нищо. Ще почакам, ще си изчезнал. Така ли изчезна Алексей Петров? За думата, която използвахте преди малко, рогоносец, ви налагам забележка. До месец март до година общините трябва да представят своите проекти, за които очакват да получат бюджетни средства. Това обяви финансовият министър Асен Василев. Колко от тях вече са готови? Информацията събра Добромир Николов. Добър вечер. 261 общини от общо 265 в страната са подали своите проекти, които ще се финансират с пари от държавния бюджет. Така, общия брой на проектите е над 800. Статистиката идва от финансовото ведомство, след като вчера БСП възразиха за кратките срокове и поискаха повече време. То също ще бъде осигурено, обеща Асен Василев. Ето и още от финансовия министър. До 1 март да се даде възможност с решение на парламента да се допълнят проекти на общини, които не са си достигнали лимита, нямат готови проекти и така нататък. Причината да влезем така толкова скоростно в този процес е желанието на парламента да одобри списък от проекти, а не просто да одобри параметри на програмата. И знаете, Министерството на финансите и този път не дели общините. Нищо, че вече имаме наши, така да се каже, кметове. Всички получите писма по едно и също време. Месец след местните избори. Близо половината от пълнолетните българи са на мнение, че вотът не е бил честен. Това показват данни на социологическа агенция Тренд по поръчка на 24 часа. И така. 47% от анкетираните не вярват, че резултатите отчитат реално избора на гласоподавателите. Само 19% определят изминалите избори като честни. Мнозинството от българите. Сега ще видим. 59% смятат, че смесеното гласуване с възможност за избор между хартия и машина трябва да се запази. Малко над една пета са на мнение, че е добре да се премине изцяло към машинен вод, а 11% биха гласували само с хартиена бюлетина, ако има тази възможност. Няма промяна в желанието за предсрочни парламентарни избори. Нагласите през ноември се запазват близки до тези от последните месеци. 30% искат нови избори, но 47% твърдят, че няма нужда от нов вод. И към оценките на хората за институциите.
Парламентът остава с традиционно ниски нива на положителна оценка, 14% срещу 77% неодобрение. Положителните оценки за правителството са 20%, отрицателните 71%. Без съществена промяна в подкрепата спрямо президента, 36% дават положителна оценка за неговата работа, 51% отрицателна. Нов опит да се разреши казус с избора на председател на Столичния общински съвет след два неуспешни опита. Сега кметът Васил Терзиев ще изпрати покана до групите в Столичния парламент за разговори, а миналата седмица такава имаше и към лидерите на политическите партии. Амбицията е изборът да бъде направен до 30 ноември. Предстои да изпратим днес до края на деня покани до общинските съветници на всички представени формации. Изразиха желание, вслушахме се, продължаваме отворения диалог, който искаме да водим с всички. Целта е да си говорим и нали как да отблокираме работата на Общинския съвет и върху политиките, които движат града ни и които трябва да залегнат в бюджета. И въпросителни около членството ни в Шенген, след като крайно десният популист Герт Вилдерс победи на парламентарните избори в Нидерландия. Неговата партия на свободата получава 37 места в парламента, доста повече от втората партия. Вилдерс, който се обявява за строг контрол по границите, обещава да сложи край на, цитирам, цунамито от убежища и имиграция. След 25 години парламентарно присъствие, крайно дясната партия на свободата ще управлява Нидерландия. В политиката съм от 25 години и това е най-щастливият ми ден до сега. Вече сме първа партия. Това са толкова много хора. Ако ги бяхте попитали преди една година, щяха да ви нарекат луди, но ето, че това се случи. На второ място обединение на социал-демократи и зелени, начало с бивши европейски комисар Франс Тимерманс. Партията на досегашния премьер Марк Рюте, консервативната народна партия за свобода и демокрация, остава трета. Поздравявам Вилдерс за изборната му победа. Ние сме демократи. Демокрацията проговори. И дойде часът да защитим демокрацията. За да изпълни обещанието, което даде да бъде премиер на всички, Вилдерс ще трябва да убеди другите партии да се коалират с него. Ще си сътрудничим с други партии, защото трябва и ще покажем, че сме способни да го правим. Холандските граждани заслужават партията на свободата да състави следващото правителство и това ще се случи. До момента не е ясно дали Вилдерс, антиислямски радикал, евроскептик и привърженик на Путин, ще оглави бъдещо правителство. Другите партии вече изключиха възможността да участват в негов кабинет. Никога няма да участваме в коалиция с партия, която изключва част от холандските граждани. Победата на Герт Вилдерс изправи Европа на ноктия, говорител на Европейската комисия коментира. Изборите в държавите членки се провеждат редовно и това само по себе си по никакъв начин не поставя под съмнение членството на която и да е държава в Европейския съюз. Вилдерс се обявява срещу имиграцията и изпращането на оръжия за Украина, както и за излизането на Нидерландия от Евросъюза, за което обаче няма обществена подкрепа. Шансовете обаче да гласува за разширяването на Шенген към България и Румъния са малки, тъй като смята, че Нидерландия сама трябва да контролира границите си. Сега, Близкият изток. 4-дневното прекратяване на огъня в Газа ще влезе в сила утре в 7 сутринта. Това съобщи посредникът по споразумението Катар. Първите 13 заложници ще бъдат освободени часове по-късно. Списъкът с похитените, които ще могат да се върнат при близките си, вече е предаден на израелските власти. Договорено е да бъдат освободени общо 50 жени и деца, отвлечени от Хамас, а в замяна ще бъдат помилвани около 150 палестински затворници. От групировката съобщиха пък, че всеки ден от примирието в анклава ще пристигат по 200 камиона с провизии и 4 камиона гориво. Като медиатори преминахме през много труден период на посредничество и разговори. Помолихме страните да обърнат внимание, че деескалацията е от съществено значение. Да не се атакуват жизнено важни инфраструктури, като болници и учебни заведения. Това няма да помогне на никого да постигне споразумение или преимущество и определено няма да е от полза на медиатора.
И отново тревожна информация от Китай. Световната здравна организация поискала информация от Китай за разпространяващото се в страната ново респираторно заболяване. Това стана след като беше регистриран скок в огнищата на пневмония и на тежки бактериални инфекции сред децата. Първоначалната теза на Китай е, че това се дължи на премахнатите мерки срещу COVID-19. Пекин поддържаше политика, известна като нулев COVID, която изискваше строга карантина, забрана за пътуване, масово тестване и стриктно следене на контактите на хората. Българин скочи край Еверест с рекордно малък парашут. Красимир Илиев се спусна от височина над 7000 метра и се приземи успешно на един от най-трудните и неравни терени в света. За целта той разчиташе на парашут с купол от едва 7 квадратни метра, което прави скока изключително опасен. Ивомира Пехлиманова разказва. Миналата година Краси Илиев става първият българин, скочил с парашут край най-високия върх на планетата – Еверест. Тази година поема ново предизвикателство – скок с мини-парашут с купол от едва 7 квадратни метра. За сравнение, стандартните парашути са около 4 пъти по-големи. Наистина имаше си риск заради терена, силните ветрове там, които са в доста различна посока. Терена е доста опасен, защото е много начупен. Большинството от хората търсят по-големи куполи, за да имат така по-меко приземяване. Именно приземяването се оказва най-опасният елемент от скока. А самата площадка на приземяване, за сравнение да ви кажа, е на такава височина, от която се скача на другите зони. Примерно аз в момента работя в Испания. Тук скачаме от такава височина, на която там се приземяваме. Въздухът е изключително рядък и това прави купола много по-бърз. Пропада много, губи височина. Рискът обаче си струва, категоричен е българинът. Гледката е невероятна, въпреки че съм скачал на много места по света. Наистина, когато отвориш вратата на вертолета, просто гледката те блъсва в лицето. Оставаш без дъх. Оставаш без дъх. До Непал го отвежда работата му в екип от инструктори по парашутизъм, които организират скокове за ветерани от войната с физически увреждания. Имаше един човек, който беше с два ампутирани крака и ампутирана ръка. Попадам в една среда, в която наистина виждаш усилието на и волята на хората да продължат да живеят въпреки всичко това, което са преживели. След 44 години в професионалния парашутизъм и над 17 000 скока зад гърба, Красимир все още не приема работата си като рутинна. Човек винаги се е опитвал да лети като птиците. Невероятно преживяване е един скок с парашут. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Сега спорт и времето. Ще се видим след малко. Лека вечер.